Днешният влог ще бъде непринуден, непланован. Си говоря просто това, което чувствам, това, което мисля за канала, бъдещето му, така да кажем. Търся някоя типична пиянска пейка, е така да си сложа телефона, статива на нея, да е някаква самотна. Може би да има някой бездомник до мене. Екът е у нея там, само че там има деца и ще ми пречат. И там да си изкажа каквото ми е на душата. Като цяло в YouTube има два типа месеци. Успешни, които са повечето от моите. И неуспешни, които рядко ми се случват и някога могат да те бутнат и да те сринат на земята. И това, за което се радвам аз, е, че нашите са ме научили на... А и като цяло не само нашите, живота ме е научил на това да имам някаква сигурност. И когато съм изкарвал няколко месеца пари, които са ми стигали, така да кажем, аз да заделям част от тях, а не примерно изкарам 3 бона или 4 или 5, трябват ми 2 и 5 да живея напълно добре и аз да реша тия, дето ми останат, да ги пръсна по глупост, от които нямам нужда. За щастие това не съм го правил, не съм купил кола, въпреки че мислех да купувам, не съм си купил нови iPhone, защото виждам, че този ми върши работа. Затова като цяло човек винаги трябва да има някакви спестявания. Аз се радвам, че нашите, а и аз, нали, заради мизерията в университета до някъде съм се научил, когато ми паднат една идея повече пари, да спеста част от тях. Но като оставим това на страна, аз в последно време съм свикнал, така да го кажем, да изкарвам над средната заплата за София. Когато канала особено вървеше много добре, януари до август, когато даже август беше пика, аз не очаквах да достигна толкова аудитория, толкова нови абонати. Наистина август беше месец, в който редовно ме следяха 50-60 хиляди човека и това беше времето, особено зимните месеци, в които работех с хора да ме снимат, по-специфично Коцето, за който, нали, питали сте ме защо не снимаме с Коцето, нали, не сме снимали сега последно време, първо защото нямам идеи, в които да ми трябва някой да ме снима. И второ, защото все пак трябва от някъде да спестим някой лев, особено когато инвестираме и в някои други неща, които скоро също би трябвало да видите. И всеки бизнес, когато има много разходи, ти трябва да си прецениш кой разход да спреш. И затова, нали, не съм спрял да снимам с Коцето, просто съм намалил за момента. И го ползвам малко като курва на повикване, когато имам добра идея. Ама той си знае, че имам чувства силни към него. Освен това, в кариерата на един ютубър, защото не знам дали сте се замисляли, има, всъщност имало е много ютубери, които са били топа на топа, известни, всичко. Живота им е вървял като по вода, както беше при мен, нали, зимните месеци. И като цяло фитнес контента зимата върви най-добре. Но ще дам едни примери на ютубери, които бяха топа на топа и тръгнаха да залязват. Примерно Кристиан Танев, Емил Конрад, нали, не са хора, където веднага щом качат клип и зрителите им, абонатите им да го цъкат е така на секундата, както реално беше при мен. Но съм имал клипове качъги и в първия час има 4000 гледания, което е скандално за канал с моите размери. Скандално добре. Но там е, че аз съм в тази сфера вече 3 години. Буквално задържах се наистина дълго. Не знам даже как го направих. Благодаря на всеки един от вас, който ми клика клипчетата, всеки един от вас, който пазарува в сайтовете, които промотирам. Старая се, нали, винаги да подбирам своето спонсорство и да промотирам добри неща, които да са ви полезни. И една от фирмите, които правят клиповете ми възможни, е Genesis. Там ще намерите качествено облекло, като това, с което съм облечен в момента. Имат много голям избор, като наскоро пуснаха и нова колекция шорти, както и нова колекция тениски, които имат много-много свеж дизайн и са подходящи не просто за зала, а и да излезнете на кафе, на среща с тях, на вечеря, като има модели както за дамите, така и за мъжете. Дрехите им наистина са качествени, аз съм изненадан. И като бонус, на етикета на повечето тениски, които имам от тях, пише Made in Bulgaria. Така че ако искате, посетете им сайта и много ще ме подкрепите с код VES10, ако си вземете някоя дрешка. Като може да проверите и сайта на Proof Nutrition, това са хранителните добавки, които аз препоръчвам. Те залагат на качеството на суровината. Суровините в техния сайт са в най-добрите форми, примерно креатина, то е крепюр, монохидрат, микронизиран, за да се абсорбира възможно най-добре, така че ако си търсите, погледнете им сайта. Но проблема е там, че аз никога не съм бил комуникативен. Не обичам да пиша на хора, да опитвам да създавам нови връзки, защото ме е срам. Срам ме от това, какво хората си мислят за мене, как ме възприемат, да не си кажат, ах, на тоя кафе, що ми пише, това, онова. Но като ютубър, когато виждам канала ми да върви надолу, аз знам едно нещо. Имам много разходи и се замислям, кой знае, може другия месец, примерно както е тръгнало надолу, да решат всички да спрат да ме гледат. Да не съм им интересен, да не намират нищо стойностно и да гледат
някой по-нов ютубър, по-различен, защото малко или много аз 3 години правя контент. Имам топ клипове, които не са достигнали никога. Мой клип, дори топа на топа да е бил, поне аз така съм го смятал, не е стигнал 100 000 гледания. Така че колкото и да съм интересен, да, интересен съм, но явно не чак толкова. И винаги трябва да има човек един бекъп план. Примерно, аз като човек, който вярва в висшето, завърших си го и това би трябвало да означава, че мога да ида в някоя даскал, да стана учител и да мога да се издържам. Но като ютубър, аз съм се белязал, хора. И си казвам, имам ли аз друг избор, освен YouTube, освен да правя тези клипчета? Мога ли реално сега да отида да продавам нещо като продавач-консултант? Знаете ли какво? Мога. Защото висшето не винаги ти върши работа. Но да кажем, YouTube не върви. Фана се продавач-консултант в Технополис. Казвам случайна фирма. И виждам хората, които преди са ме гледали. Или хората, които са ми се подигравали. Моята психика трудно приема падението. Или трудно свикваш, когато си ето тук, да стъпиш тук. Защото и за София парите имат значение. Това колко изкарваш. Особено когато си свикнал на един доход да паднеш, е трудно за възприемане. Повярвайте ми. Аз съм го преживявал много пъти. Преживявал съм го сигурно поне 10. Даже повече, 20 пъти, защото от YouTube съм изкарал колко заплати? Едни 30 заплати съм изкарал, да кажем, може би 25. И от тия 25 добри заплати са ми били 10-15. Другите са били средна работа или лоши. Но когато се вкараш в разходи, тогава вече не можеш да си позволяваш лоши заплати. Може да си позволяваш средни, но не и лоши. А в София, като гледам, да кажем, освен намалелия брой гледания в YouTube, тъжат ми още няколко неща, които може би ми тъжат дори повече. Защото връзките с хора са най-важните връзки, които може да имате. И така да го кажем, аз нямам особено много приятели. И не мога да бъда приятел с всички, защото аз не съм типа газар. Не съм някой, който да тръгне да показва какво има, да се фука, това и онова. И да, YouTube ме е запознал с много хора, но ме е запознал и с добрата и с тъмната страна на много хора. YouTube като цяло, не само моя канал, е довел до това към мен да има подигравки. Наистина, повярвайте ми, аз имам някакви доходи от този канал и като цяло от присъствието ми в YouTube, обаче имам и толкова много отрицателни ефекти. 99,9% от вас няма да разберат какво е да излезе с приятелка и някакви тъпи пубертети да изпукат някаква глупост под твой адрес, така че да се чуе и от нея. Аз наистина не мога да го опиша. Да, затова до голяма степен аз съм си виновен. Наистина, признавам си го. Даже може би изцяло аз съм си виновен. Затова не обвинявам никой. Но най-лошото е, че тези хора, които ми го правят това, не са зрители на моя канал. И да, културните, добрите хора, които ме уважават, са много повече. Но ние хората сме направени така, че да забелязваме лошото, а не доброто. А повярвайте ми, някакъв непознат пиклю на 16 години, който току-що си е намерил пишката и е тръгнал да ти се подиграва на улицата пред приятелката ти, това наистина те удря яко психически, дори да се случи един път на година. А при мен тази година се е случило 2 или 3 пъти. И да, пак казвам, много по-често ми се е случвало, излизам и някой спре да се снима с мене, поздрави ме. Това ми се е случило за последната година сигурно 300 пъти, а не 3 пъти, което също го помня. Но мисълта ми е, че парите, които съм изкарал с този канал и присъствието ми в YouTube, въобще не си струват. Ама въобще, защото това не са пари, с които да мога да си купа жилище, примерно в хубав квартал като Лозенец, защото сега се намирам в този квартал. И като цяло тази седмица съм тук, между другото. И не са пари, които да ми купат най-новата S-класа. Дори не са пари, които да ми купат някаква новичка количка, без да трябва да взимам лизинг. И да, когато има повече гледания, аз наистина съм по-мотивиран да правя тези клипове. Казвам си, мамо стара, струва си заради хората, които ме подкрепят и разбира се си струва, защото все пак изкарвам някакъв приход, който ми е достатъчен да живее добре. Но когато видя обратното, когато видя гледанията намалят и когато това, което остане е хората по улиците, които ме гледат странно, е тогава вече въобще не си струва. По-добре е на нормална работа като учител, сигурен доход, не си мислиш тоя месец, че изкараш ли, няма дали да изкараш. И между другото, учителите също сега им дигнаха заплатите, 3 бона,
като се замисля, е затова е важно образованието и да го имате, защото не всички са предприемачи, повярвайте ми. Идете пред общежитията в студентски град и погледнете какви коли се карат. Или всъщност какви коли са спряни. Спряни са коли тотал щета за до 5000 лева, защото хората не могат да си позволят да карат по-хубаво. А ако могат, или не плащат квартира, или са взели колата на лизинг. А е по-добре да караш по-тъпа кола, обаче да не живееш у вашата. Е затова аз, дори когато нямах доход, нямах пари, ходех си пеша из градския да песта от гориво, но взех хубав апартамент, който ми е извън бюджета, така да го кажем, в Пловдив. Аз искам да го кажа и следното. Като започнах, не съм очаквал да стигна до нивото, на което стигнах. Докато учех, казвах на всичките си познати и роднини, ме ми трябва работа на поне хикс сума, за да се издържам сам и да ми е спокойно, защото мога да се подигравам в клиповете с себе си, че нашите ми плащат това и онова. И да, те от време на време наистина ми помагат, даже често ми помагат и са ми помагали и са ме издържали да стигна до тук, но не те ми плащат квартирата и не те ми плащат сметките. А и като цяло, те нямат възможност да ми плащат сметките. Аз плащам своите сметки. Добре, намерих си една пиандурска масичка и седнах веднага. Но мисълта ми беше следната. Като цяло много съм благодарен, че стигна до тук. Защото всички са ми казвали винаги, няма как с първата си работа ти да изкарваш огромен доход, това и онова, няма как да си позволиш хубава квартира, апартамент, защото вие знаете, предполагам, повечето хора, които са минали през това и не са на 18 и не живеят от тях. Не случайно общежитията са пълни, хората ходят там да живеят за по 50 лева на месец, защото просто нямат възможност за повече. Много малко хора с първата си работа ще могат да плащат квартира за над 1000 лева в София и да живеят тук като цяло. Винаги има надграждане, всички почват от ниското и малко по малко се надграждат и почват да вадат повече и повече пари и да могат да се издържат, така да кажем, и да се отделят от родителите си. Да, до някъде аз направих същото. Отне време, наистина, докато учех, почти не съм изкарвал нищо, но се гордея със себе си като цяло, каквото и да стане с този канал, че аз съм постигнал това, което никой не вярваше, че ще постигна, буквално. Освен, разбира се, някой от вас, които сте ми зрители. И ви благодаря изключително много. Тъй като когато почнах YouTube, аз не можех да обеля две думи на кръст, повярвайте ми. Правех го на сила и пак ми се получаваше. И се радвам, че успях да постигна целта си с първата работа, да изкарвам сума, която ми е достатъчна и съм смятал, че ми е нужна, за да живея нормално. Поне за няколко последователни месеца. И дори да търся хора, на които да предложа работа, а не аз самия да търся работа. И като знам, че с YouTube винаги може да трябва от нивото да търсиш човек, който да вземеш на работа, да стигнеш до нивото, на което трябва да си търсиш работа, това, повярвайте ми, също удря психиката яко. Особено когато си нямаш много близки хора. Аз имам точно 3 човека, които са ми близки в момента, из които излизам. Айде, 4-5, ако включим някои стари познати, но тук в София 3 човека. Това е, на които мога да разчитам. Като цяло наистина, радвам се, че стигна до тук и си доказах, че мога да направя нещо, което никой не е вярвал, че ще направя и че мога да направя. Просто не съм сигурен дали си е заслужавал да го направя. И дали приходите, които съм получил, най-вече заради простите хора, завистливите хора, които приемат някои клипове за, не знам как да го кажа, реалност, или че ако някой на клип се е държал с мен по едикъв си начин и те като ме видят на улицата трябва да се държат с мен по същия начин, пичове, имайте и предвид, не ме познавате. Ако вие сте някой от хората, които са ме засичали по улицата в компания и са решили да ми произнесат името и да кажат нещо глупаво, не ме ли виждате, че съм два пъти колкото вас? Това някой да се пошегува с мен е, че съм дребен, не означава, че наистина съм дребен. Не всички, разбира се. Има и някой по-здрави от мен. Но има някои хора, които си мислят, че шегите, които са правени с мене на клипове, и те могат да си ги правят с мене на реалния живот. И аз съм изключително спокоен човек, но някога, като ми дойде до тук и на мене, имайте предвид, не съм толкова дребен и беззащитен. Предполагам, са забелязали. Завърша този клип с благодаря ви на всички, че ме гледате. Защото горе-долу, каквото и простотия да кача, или каквото и смислено нещо да кача, пак има едно около 10 000 от вас, които го кликат. Така че благодаря ви от сърце.